Вярвайте, не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мен. В дома на отца ми има много жилища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Така че където съм аз, да бъдете и вие.